поредния влог от Бангкок, Тайланд. Това в момента го записвам на телефона, защото камерата вече ми е в раницата, защото, Антоне, къде отиваме? Отиваме на приключения, днеска отиваме! Сега ще видите къде отиваме. Поръчвам съм си в момента Grab Bike. Моторчето ще ни кара на 12 км от тука. 12 км, точно така. Отиваме малко надалечко, отиваме на нещо много интересно. И ще проследите цялото целият този експириенс. За това, ако харесате това, което виждате канал, не забравяйте да харесате клипа, нека ви донесе това. Нека ви донесе това видео, може да има 800 лайка. Харесате клипа. Точно така, абонирайте за канала, сменете към банката, за да ни се посвети път, който ще е ново видео, което ще е всеки божден май, надявам се. Слизаме надолу, защото трябва вече да е дошъл, може би всеки момент. Пип, the fit, брат. Имаме фотографес, тениска, тези шорти, които бях купувал от не знам къде. И разбира се, брат, Ice Out бижутата. Е, което ми напомня къде сме пръстените. Сме готини. Се. Ей, тъй. Ice Out.bg, код Антон 10, използвате както винаги. Знаете, за най-качествените пипи по цяла България, които няма да ръждят, няма да се скапат нищо, няма да се скъсат. Каквото да ги правите, брат, няма да, нищо няма да ги стане. Но да, и ете обувки. Много сме готини, да. Трябва да е пристигнал, затова слизам надолу. Бях почнал да си правя паста и я направих. И да беше като да излизам и аз съм като... Брат, сготвих си и той беше като добре, ама да излизам и аз бях като добре, аре. И сега излизам. Сами е гледката, брат. Прекрасно. Когато тръгнахме, казах на Даян, че последната лодка тръгва в 5:30. В момента е 5:35. Но той не знае, че последната лодка е към 7. И му казах просто, за да сме сигурни, че ще тръгнем на време и стигнем на време. Не знам какво е станало, но като гледаме някаква авария и буквално зад мен всичко е буквално наводнено. В смисъл, там има пейки. Това по принцип не трябва да е покрито с вода, но... Днеска Бангкок ни е Венеция, брат, явно, не знам. Часът е 5:42. 40 минути се возих на мотора. 40 минути съм се возил на мотора. Сега трябва да изчакам Даян да дойде. Купим билети и ако не се лъжа, в 6:10 май имаше лодка. В 6:10 е последната лодка. Буквално последната. Ама буквално последната. Предната е тръгнала в 5:40, преди 2-3 минути. Така че трябва да купим билети, задължително. Ето Даян е там, даже го виждам. Много добре. Отиваме да го посрещнем. Аре, той не ме вижда. Така че да, пропусна да ви кажа реално, днеска ще се возим на лодка, която тръгва от тука, която е на 12 км от вкъщи. Возихме с мотор 40 минути за да дойдем до тука. Качваме се на лодката и не знам колко време е цялото возене и така нататък, но се возим много. И его да ям. Къде сме? Видя ли как се е наводнило тука? Да. Не знам какво е стана. Но, иначе, казахте, че последната лодка тръгва 5:30 и излагахте да съм сигурен, че стигнем. Последната лодка тръгва 6:10. И сме тъмън на време, деца ви. Пате, добре. Аз се притесних, че сме возили на... Аз не си съм много бързо. Ще кеш? Да. Защото аз забравих, че не съм теглил. И по време на пътя си викам, аз имам 6 импакти. О, бирата какво не е? 20. О, боже. Не, защото. Много шейди лодка. Тя лодката е наредена, брат, се е носен в градския транспорт в Пловдив. То е. Все хората го използват за градски транспорт. 20 бати таксата, това е по-малко. Да. Ти знаеш аз какво замислих? Колко трябва да има ефтин градския транспорт, смисъл автобусите, за да се напечава, че предпочитат да се возят в тях и да киснат в задръстните, отколкото си вземат мотор. Може ли са безплатни? Не са, има кондуктори вътре, които продават билети. Мога да се качим да видим за една спирка. Мисля, трябва да са по-ефтин от бати, то струва 30 бати. Моторчето от място до 50 бати, окей. Е, ама от нас до тук за 12 км 180 бати. 12 км. 180 бати. Това е 5 евро. Да. Ти да си това в България, ако трябва да се водиш от такси, знаеш колко ще измеш? 47 мил. Да. Добър
брат, излезе някаква огромна е така риба на повърхността. Ебер себа. Ама виж зале за колко пуси. Трябва да ви кажа за оферта на деня, която е предоставена от Бетано. Там сега може да се възползват от 100% в бонус до 1500 лева, както и 150 безплатни завъртни на сайта на Бетано през първия линк долу в описанието, използвайки код Деников при регистрация. Държа да отбележа, че оферта е ограничена и не е ясно до кога ще бъде налична, затова възползвайте докато все още можете и само единствено ако имате 18 години, тъй като хазарта е пристрастяваща дейност. Особено пък ако сте непълнолетен за това, забавлявайте се, но с мярка и само ако имате 18 години, през първа линк долу в описанието, използвайте код Деников при регистрация, сайта на Бетано. Трябва да изглежда доста по-яко, отколкото действителност. Не, не, вярно. Човешкото око изкарва нещата в най-прекрасен вид. Имат телевизор и тон клони на на лодката. Пълно озвучаване и такова и визуално. Предполагам, че може би тия лодки се използват за турове. Това не само за градски транспорт. Ето ние сега сме на тур. Не. Не, градски транспорт, брат. Мате, аз стои и гледам и просто всичко ми е интересно. Да? А ние сега сме в много далечна част от нашия квартал. Че бате беше доста по-различен вайба и... Виж, аз това си го мисля докато пътува. Около нас е главно небостъргачи и между небостъргачите имам места, на които са малко по... нали, незаможни хората. Да. Ама тук всичко беше само явно лоу клас. Лоу клас, да. Не го казвам като обида, просто малко перспектива, че има дори по-зле от това, което си мислихме, че зле. И България не е по-зле. И България не е по-зле. В абсолютно никакъв случай. Моля ви, имах такъв коментар под видеото, където раздавам пари на нуждаещи се. България е по-зле от Елан, що не го направиш това в България? Викам, добре, хора, защо сте толкова завистливи? Смисля, че аз съм раздавал толкова неща в България, дрехи, ги раздавах на хора в нужда, раздавал съм толкова пъти по килограми дрехи, които не съм използвал, са чисто нови и скъпи, така съм ги подарял. И веднага правя нещо за някой друг, който не е българ. О, братле, ти не си националист, трябва да правиш нещата само с българина. God damn, брат. Окей, не може да се радвате на чуждото щастие, дори не е моето щастие, да. Когато се радваш за чуждото щастие, тогава си в мир със себе си. Но това, което тръгнах да казвам, сега докато се возех на мотора, се замислих и ми мина през ума, реално и го осъзнах. Бангкок е строен по темплейт. Буквално, смисъл копи-пейсте, брат. Имаш, да. Имаш нали, като изключим крайните, покрайните, нали, на града, в които даже не сме ходили. Но, имаш булевард, на булеварда имаш 7-11. На всеки булевард имаш по някакво 7-11. Да, имаш редуват се така. 7-11, аптека, може би секс шоп, може би някаква сергия с плодове, мол, някакво място за ядене, правилно рамен, някакви такива дивоти. Да. И някъде по продължината на булеварда имаш станция на наземното им метро. И да. Обзето е така, копи-пейс. Въпреки това е, нали, страхотен град и, нали, страхотна инфраструктура и нали, изглежда просто страхотно. Уредено е някакси в целия хаос. Това най-добре описва трафика. Да, да. Значи за един месец съм видял само една катастрофа и... Видял си катастрофа? Да, една. И честно казано, толкова много хаотичен трафик, се чуда как само една, но тия хора имат уважение към един като. Мисля, че те само се изчакват и не е зле. Изобщо. Много е добре. Много е готово. Иначе сега, наслед се на красивите кадри от лодката, красивия пирол на всичко около нас. На фабрика с 15 комина. И на фабрика с 15 комина, сега ще ви я покажа.
направо ми писнаха ушите, брат, от тази свирка. Това аз се чувствам леко фъни, защото всичко ми се клати сега. Е, сега като стъпиш на твърдото, ще ти е още по-такова. Фъни. Фъни. Иначе, ето го, ето това е карта на, на цялата линия. Също те имат 1, 2, 3, 4, 5, 6 линии. Даже не, имат още 2, които са още 3, които са City, метро, тръбър. Така че да, общото има, има 8 линии. Тия лодки имат 8 линии. 8 линии, точно така. Май, не, май ще трябва да се повози нощ някоя линия някой път. Тега слязохме на, както пише тук, на Memorial Bridge. И отиваме към MBK. Yes, защото Даянката ще прави шопинг. Да. Прави шопинг за маската, която ще идва тази нощ, тази... Не, утре сутрин. Да. Сутринта, когато вие гледате това видео, тя е пристигнала. Някъде около 14 часа след като гледате видеото. Преди да гледате видеото. Да. За втори път. За втори път на Даян граба му идва преди моя. Моторчето това ти идва преди моето. И сега аз трябва да чакам. А моя пичага е от другата страна. От другата страна на реката. Аре, вземе да дойде. Чай, ще му пиша. Това, което е интересното за граб приложението е, че... Превежда съобщенията между страните. И реално аз мога му пиша на английски, той си го превежда и му излезе на тай. Как влияе на хората. Мисля, буквално имаме усмихнат човек на това, на билборда с символчето, нали, на тревата, тревичката, нали, около него. Много интересен начинът, по който разбира тревата тук, защото в България това е наркотик, това е страшно, това е такова. Тук е поредно нещо. Аз не мога мина един ден без да си купа нещо. Cash money money. Значи бяхме в MBK, след това бяхме в Central World, търсейки парфюм, не, парфюмът за мацката, която идва при Деян. И в момента се въртя като мухаба с глава в измежду, изцяло и само женски продукти в трети търговски център, който влязох, не знам откъде и не знам откъде изляза. И поводявам.